Правиш всичко, за да се стегнеш. Ходиш на тренировки, правиш процедури за стягане, но нещо не ти харесва ефекта. Може би ти сам си го стопираш този ефект. Ето как. Не приемеш нужното количество витамин А, С и Е, както и микроелемента цинк. Те са основните съюзници за регенерацията на нашата кожа. Пушиш много. Никотина унищожава вашия колаген. Кръвообращението страда. Регенерацията се забавя. Излага се много на слънце и UV-лъчите увреждат вашата кожа. Страдаш от хроничен стрес. Хроничният стрес увеличава кортизола, а синтеза на колаген се забавя. Не пиеш достатъчно вода, дехидратирана ти е кожата. Какво се случва? Пак регенерацията страда, микроциркулацията страда, кожата има намален обем и еластичност. Некачествен сън. Кожата се възстановява по време на качествен сън. 8 часов или 7 часов, но без да се будиме. Качествен сън. Затова, за да имате 100% ефект, бъдете търпеливи. Работете едновременно с терапевта или фитнес инструктора и, разбира се, дързайте. Дързайте и се грижете за своята кожа. Аз съм кинезитерапевт Ани Паничарова. Следващия път.